Здравейте, скъпи приятели от Patreon и всички приятели от YouTube, които ме подкрепяте финансово. Аз съм Ян Семван Андреш Трудел с коментарът на деня за днес 9 октомври 2025 година. Огромен къс скала падна и направи едно такси на Мекица. Това е знак свише хора. Това е знак Божий, че нашите политици са корумпирани и не стават за нищо. Не, това е невъзможно. Защото нашите политици са много честни. И затова един къс скала падна и премазано такси. Това е знак свише, знак Божий, че нашите таксиметриджи много лъжат. Здравейте, масони и масонки! Кандидат членове на масонската ложа Великия Штрудел. За вас имам специални шапки, с които се разпознаваме масоните и масонките. Има ги в черно, ако желаете, може и в жълто. За сивите вълци в сиво, както и за сивите вълчици. За тесекарите в синьо, а червената шапчица и за всички левскари в червено. За хубавиците в розово, както и за кокорчо и останалите кокорчовци. Кокорчо. Много ще отива. Скъпи масонки и масони, членове на масонската ложа Великия Штрудел, поръчайте своята шапка чрез лично съобщение до моят профил във Facebook. Цената е 15 кинта, което включва и доставката и до някой офис на Спиди. Не се мотайте, поръчвайте!